разговори. Следващия представител е Иван Христанов, депутат от Продължаваме промяната. С него ще говорим, след като втория мандат във вчерашния ден беше върнат от академик Денков. Каква ще бъде позицията от тук нататък на втората по численост партия в 48-то Народно събрание? Добро утро, господин Христанов. Добро утро. Сега, споделяте ли тезата на Христо Иванов, че за стабилно излизане от кризата трябва да има някакво договаряне между двете най-големи партии в 48-я парламент, между вас и ГЕРБ? Възможно ли е това? Честно казано, от както беше конституирано Народното събрание, ние се опитваме да създадем основата за това нещо. Не точно за договаряне, но преди да решим с кой ще минем един път, ние трябва да решим къде отиваме, по какъв начин ще стигнем там и тогава да си изберем партньорите, защото партньорите за каре карти са едни, а партньорите за управление на държавата са други. Те не биват да се смесват. Къде се разминавате с ГЕРБ? Ясно е, че бяхте върли противници на промените в изборния кодекс. Къде другаде обаче? Защото те много често изтъкват аргументи в това, че вие гласувате и вие и Демократична България заедно с тях по важни за България теми, като военната подкрепа за Украйна и на брой други теми. За съжаление, аз не мога да ви отговоря на този въпрос, защото като че ли няма диалог. Ние се опитваме да създадем предпоставки наистина да обсъдим този дневен ред на България, който беше засегнат и от господин Иванов. И всеки път, това са вече 3 пъти, само за това Народно събрание, когато се опитваме да поставим дневния ред, за съжаление не срещаме разбиране, нямаме реално обсъждане. Така че при третия мандат ние имаме 2 фундаментални теста, които трябва да бъдат минати отново. И нека ви кажа кои са. Първият фундаментален тест е дали ще има обсъждане на целите. Те бяха очертани от нас, Христо Иванов също ги спомена. И втория по-интересен тест, който като че ли обягва за момента от вниманието на обществото е всъщност на кой ще бъде връчен мандат. Това е решение на президента. При първия и при втория мандат той избор няма, но при третия мандат избор има. И едно е да бъде връчен на Демократична България, които са с твърдо заявени позиции. И това би дало усещане, че се подкрепя демократичното развитие на България. А съвсем друго би било да бъде връчен на ДПС, например, което би било директно катастрофа. И ще делегитимира. Те казват обаче, ние сме третата по численост партия и сме готови. На всичкото отгоре исторически те са единствената партия, която е правила кабинет с третия мандат. Исторически, също така исторически е, че така наречения обществен договор, който в България се нарича Конституция, ясно казва, че при третия мандат президентът решава. И в момента ние трябва да втренчим поглед и в решението на президента. Защото беше казано експертен съвет, експертен министерски съвет. Той изглежда като че ли най-възможен в мандата на Българския възход. Но ние вчера отбелязахме 25 години от Виденовата зима, която достигна именно с експертни съвети. Така, аз ви питам обаче, тъй като за президента очевидно темата с евентуална договорка и партньорство между Продължаваме промяната и ГЕРБ е важна. Той вчера се обърна към вашите колеги. Искам да обсъдим този изключително важен въпрос. Цитирам неговите думи. Какво са обсъждали президента с вашите колеги вчера на Дондуков 2? Аз не вярвам, че е обсъждано нищо повече от това, което беше споделено и по време на връчването на мандата, което е какво е възможно. И е възможно да предложим програма, тя да опише приоритетите на България и по нея да бъде подкрепено и правителство, което, пак казваме всички, носи политическа отговорност. Това означава ли, че вие ще настоявате да има ваши колеги, да има министри, които досега са били в редовния кабинет или хора, които все пак са политически разпознаваеми, или сте склонни да направите отстъпка? Знаете ли, това е по-скоро въпрос на възможната коалиция. И тази възможна коалиция отново е функция на това на кой точно ще бъде даден мандат. Ние можем да подкрепим с министри Демократична България. Други посочени партии изглежда по-скоро невъзможна комбинация. Включително и БСП, така ли? При БСП те имаха един фундаментален избор, когато се обсъждаше изборния кодекс. Дали ще направят още една смела крачка към реформаторските сили или ще се бетонират обратно в силите на статуквото. За съжаление, виждаме, че ние стигнахме до един кодекс, който премахна напълно машинното гласуване. И бих искал само да споделя, това е наистина важно,
Защото като че ли объркваме хората, кое е възможно и кое не е възможно. Искам да ви дам пример защо не можем да подкрепим, да гласуваме правителство на ГЕРБ, но можем да подкрепим програми за управление. Защо? Ето виждаме вчера, поредният скандал беше изкаран изведен в общественото пространство от ваши колеги, разследващи журналисти, на капитан Андреево, където държавните митници се полагат усилия да бъдат вкарани в частния паркинг на една митологична фигура, така наречения Ами. Това е нещото, срещу което ние се борим. Когато хора на ГЕРБ се опитват да използват властта, за да обсебат някакъв пай, нещо златно отново да си направят. От друга страна, вие знаете, че ГЕРБ бламираха моят избор за председател на Земеделската комисия. И въпреки това бламиране, ние успяхме да наложим един тон на качествена работа. Комисията не произвежда скандали, а произвежда закони. И последният пример, който ми се иска да дам, в петък ние внесохме закон, който българските земеделци чакат от 15 години. Да премахнем данъка върху субсидиите. Изключително важна е работата на законотворците, изключително важна е работата на 48-я кабинет, но е важно да има изпълнителна власт. Аз пак ви връщам на тази тема. И едно становище, пак изразено от Христо Иванов, който беше преди минути тук, че авангарда на Продължаваме промяната, казва той, не може да вземе цялата власт и трябва да сме наясно с това. Вие озряхте ли за тази идея, че няма партия, която да има самостоятелно мнозинство, дори да има следващи избори, картината сигурно ще се повтори и трябва да си партнирате? Какви отстъпки сте склонни да направите? Продължаваме промяната, господин Христов. Аз ще си позволя да ви върна няколко месеца назад, когато Кирил Петков заяви, че е готов да отстъпи поста на министър-председател, за да може да продължи качественото управление. Като компромис към БСП? Като компромис към... И тук е много важно, това не е компромис към БСП. Ние имаме от едната страна партийни разправи и от другата страна са интересите на народа. Не може заради партийни разправи да се жертват интересите, да се поставят на тезгяха интересите на народа. Това беше разменната монета. А не, че някой отишъл, айде сега, за да можем да си управляваме с БСП, ще направим крачка назад. И това е през цялото време диалога, който се води при нас. Тогава обаче военна подкрепа не изпратихте пак заради БСП и заради това да има коалиционен мир. Така беше. Повода пък Кирил Петков да направи крачка назад беше отзоваването на руските дипломати, ако добре си спомням. Точно така, прав сте напълно и отново, когато говорим за интересите на България, ние трябва да приоритизираме интересите на народа. Има криза. Тази криза, за съжаление, и допълнително е раздухвана с едни доста нереални неща, но кризата си беше реална. Аз ще я върна и към бюджета. Бяха одобрени милиарди за подпомагане на бизнеса и на хората. Едно нещо, което така и не беше забелязано. Ако ние не бяхме прокарали 700 милиона лева подпомагане на земеделците, вие днес щяхте да ядете внос на храна. Нямаше да има българско земеделие. Така че, когато говорим за политики, ние можем да направим възможно. Кажете ни сега за политики. Готови ли сте да седнете с ГЕРБ и да говорите за технически кабинет, какъвто очерта Христо Иванов по национални цели? Готови сме да говорим за политиките. По отношение на кабинета, водещата роля остава в мандатоносителя. Те са хората, които трябва да изнесат това бреме. По отношение на пък колегите от ГЕРБ, те трябва да заявят готови ли са и те трябва да го заявят и към най-вече Демократична България като потенциален мандатоносител. Готови ли са да подкрепят всеобхватна съдебна реформа, която евентуално ще вкара и хора в затвора? Айде да видим сега дали ще го направят.